Добре дошли в Софийската духовна семинария Свети Йоан Рилски. Софийската семинария е средно общообразователно духовно училище, в което се обучават ученици от 8 до 12 клас от цяла България. Имаме и момчета от чужбина, които са родени българи. Заповядайте да разгледаме Софийската духовна семинария. През вековната си история Софийската духовна семинария е претърпяла гонения и унижения, но днес тя продължава да живее. Пуснала е здрава котва и няма да се огъне в бурите. През 1897 година Светият синод на Българската православна църква взима решение за преместване на Самоковското духовно училище в град София. Княз Фердинанд подкрепя строежа, осъзнавайки необходимостта от духовна школа в следосвобожденска България. Това е първият ректор на семинарията, Йоаким Бакалов. Първата копка е направена на 31 март 1902 година, след света литургия, отслужена от председатели на Светия синод, Варненски и Великопреславски митрополит Симеон. Тържеството става в присъствието на много държавници, видни граждани и гости. Само за една година сградата е построена и на 20 януари 1903 година започват първите занятия. След 3 месеца училището получава званието Духовна семинария. На 26 октомври 1904 година е осветен храмът на семинарията. Свети Йоан Рилски става небесният покровител на църквата и училището. Вярвай в Бога, обичай България. Това е девизът на моето училище. Той е написан върху знамето на Софийската духовна семинария. Старите книги в библиотеката на Софийската духовна семинария свидетелстват за любовта към Словото. Повечето от старопечатните ни книги, които имаме в нашата библиотека, са на църковнославянски език. Самия език е много красив. Паркът на семинарията е засаден и облагороден с редки растителни видове от цял свят, лично от градинаря на княз Фердинанд. А тази секвоя е връстница на семинарията. Няколко пъти сградата на семинарията е превръщана в военна болница по време на войните. През 1944 година семинарията е евакуирана. През 1950 година тоталитарният режим изгонва духовното училище в гара Черепиш и превръща сградата в дворец на пионерите. През пролетта на 1990 година Софийската семинария се завръща в своя дом. През 1998 година сградата ѝ е обявена за архитектурен и исторически паметник с национално значение. Учениците учат богословски дисциплини, изучават английски и руски език
както и древни езици. Свети апостол Павел тръгва от град Йерусалим. Виждате ли го? Айде да го изследим заедно. Силно застъпен е историческият цикъл. Изучава се гражданска история, обща църковна история и история на Българската православна църква. Историята на Софийската духовна семинария е история на нашето отечество. Политическите бури и превратностите на живота не могат да го разрушат, защото е основано на твърд камък. Богородицу, дня величає.